Днес сестра ми има рожден ден и по този повод за 24 часа ще я преобразя. Ще отидем на фризьор, ще изберем нови дрехи и ще направим грим. Ако искате да видите крайния резултат, продължавайте да гледате и не забравяйте да и честитите рождения ден в коментарите. Сега в момента в коментарите да напишете хаштаг честит рожден ден Ана Мария и да я поздравите. Измислете най-готиното дълго оригинално пожелание, за да може да я зарадваме за днешния и специален ден. А сега въпрос. Готова ли си за новото предизвикателство? Да! Да тръгваме! Време за трансформация номер едно, а именно да оправим косата на сестра ми. Може да видите в момента предните и кичури, които са русички, вече са за подновяване. Да, цвета не е лош, но просто искаме да започва от тук русото. И така малко да те освежим, все пак рожденичка, трябва да изглеждаш топа. Притесняваш ли се дали няма да кажа на фризьора сега? А, направете я в червен цвят. Не, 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 червено в никакъв случай. Хора, гласувайте сестра ми да се бладисали в червен цвят. Да или не, напишете в коментарите. Впрочем, ако ми хареса и аз ще искам абсолютно същото. А, не, не. Да. Смеха так еднакви. Червения цвят много ще ти отива. Сигурна съм. И така, приятели, сестра ми сега трябва да седи с това фолио някъде около 30-40 минути и очакваме да се случи магията. Да стане една истинска принцеса. Birthday Queen! Даже така изглеждаш наистина като се едно имаш някаква корона отгоре. Тук вече става доста по-русо. Да те питам нещо, виждаш ли? През това фолио. Докато чакам сестра ми да стане готова, реших да ни поръчам тортила, защото съм много гладна. В момента часа е почти 3 без 15, ако трябва да бъда точна. И имам нужда от ядене. Хора, искам да похваля Brunch Box, които ми донесоха страшно вкусни тортили. А ето я междувременно сестра ми, която просто ти чилва на това столче. Май някой вече е готов и има чисто нова прическа. И сега ще я покажа вече с финалния резултат. И вуаля, мисля, че вече сме готови. Аз направо се облякох, защото нямам търпение да отидем към мола и да ти изберем дрехи. Напишете в коментарите дали не ви прилича на мен, човек. Не знам обаче, на живо изглеждаш едно към едно с мене. Буквално. Между другото, да. Хора, искам да ви кажа, че се чувствам страхотно с тази прическа. И благодаря на Гери за това, че зайде с мен. Уху! Докато сестра ми говори, искам да ви покажа и как изглежда косата на естествена светлина. Мен супер много ми харесва. И сега е време за туалета. Окей, какво ще кажеш за тази рокля? Отказ веднага. Буквално това е туалет, който аз бих облякла. Какво ще кажеш за дънките плюс пуловера? Не. Да взема ли тази чантичка? Вижте каква е готина и блестяща. Така, взехме някакви интересни неща, които може да носи в ежедневието. Не е толкова официални и нека да видим какво ще й хареса. Докато чакам сестра ми да се прооблече, намерих една от моите последователки. Как се казваш? Ще се видиш в това видео, надявам се да ти хареса в крайна сметка цялото трансформация на сестра ми. Уха! Окей, това ми харесва. В смисъл, тотално в твой стил е, пък и... Не, аз не смятам, че е в мой стил. Защо? Защото не носа черно толкова често. В крайна сметка решихме да се фокусираме върху дрехи, които ще носи в ежедневието и да не взимаме някакви такива официални рокли, защото просто ще ги облича по-малко пъти. Пък все пак тя е ученичка и... Да. Добре, като цяло този туалет на мен ми хареса, но пък на теб не ти. Така че към следващите. Това мислех, че ще изглежда по-готинко. Някак си има нещо, което леко ме дразни, не знам кое. Трети вариант. Не знам. Мисля, че ни е сложно да преценим. Ами на мен ми хареса повече първото. Така че най-вероятно него ще вземем. Така, значи ще вземем първи аутфит, с който въпреки, че не е в мой стил, е хубав. И става за... Ден, така че той ще бъде. Взимаме го. Докато сестра ми е готова, сега ще оценим и твоя аутфит, който аз му давам 10 от 10. Просто е страхотен. А какво друго имаш? Тези
Ох, човек, сега са супер модерни. Много са яки. Мали, искам ги и аз. Аз имам някакви подобни, обаче не са такава материя. Но и тези бих си ги взела. Оха! Като нарисуване. Като рисуване. Да, да. О, да, и мен ми харесва. Това е като новата колекция. О, да. Готина е. Ти ще взимаш нея или роклята, или кое си решила? Трябва да помисля. Да питам нашите, защото поздравам с тях. Значи, взимай си всичко, не ги питай нищо. Искам да ви покажа и какви къпкейкове взехме от Take a Cake. Определено това е много готина идея за подарък. Особено този къпкейк Happy Birthday е много тематичен. Така че ако някой ваш приятел скоро има рожден ден, може да го изненадате с ето такава кутия с 6 къпкейка. Имаме с ягода, червено кадифе, пияна вишна, като цяло... Ох, нямам търпение да ги изядем, но този си остава за сестра ми, разбира се. Прибрахме, взехме аутфита, но ще го запазим за малко по-късно, за да може да не изцапваме грима за всеки случай и да бъдем... Талеса? Окей, това беше Талеса. Какъв грим сега искаш да ти направя? Малко по-силен. Започваме с очите. То всъщност там ще ни е акцента, ще ги направим малко по-силни. Започваме с нанасенето на преходен цвят. Много приятен прасковен цвят. Сега почваме с потъмняването. Тук ще ни трябва малко повече време, така че направо предлагам да се включим като съм готова. Направихме грим, който да подчертае естествената и красота. Още не сме готови, всъщност това само са очите. Имаме и цялото лице да довършваме, така че да, действаме. Между другото сестра ми мрази да излагам фондио. Тя не винаги като изложа казва: пак прекали, пак ми слагаш супер много. Где ли сам не слагаш? Днеска трябва да се прекали малко. Бежди тайм. Твоя коса ме точно като моя. Добре. Добре, одобрява го. Малко и контурче добавяме. Преминаваме после към червилото. И рожденичката е напълно готова. Но искам да покажем грима без тези фибички после. Ей, хора, това е моя финален резултат. Ей, как се чувстваш с новата си визия? Не, че е по-различно от преди супер много, но... Супер странно. Мисля, че изглеждаш вече много по-добре от мен. Виж, аз цял ден с този грим седа. Ти сега имаш чисто нов грим. Готова си за бърдей купон. И просто мисля, че се получи много добре. Остава само дрехите да си облечеш и отиваш на парти. Колко бързо пораства. И грима доста добре се получи. Даже по-добре от миналия път. Понеже съм я гримирала толкова много пъти, точно да. Добре, че сега повече ти харесва. Наистина се радвам, че ти допада и се чувстваш добре. В крайна сметка не исках да прекаляваме чак толкова много с грима, въпреки че искаш някаква малко по-вечерна визия. Мисля, че това е максимума на вечерната визия, която е окей за възрастта. Така че мисля, че сме бомба. Напишете ви в коментарите какво мислите. Това беше всичко от нас, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре, коментирайте хаштаг честит рожден ден Ана Мария и я последвайте в Instagram, където може би ще качи някакъв пост за рождения ден да го харесате. До скоро!